започва темата на Нова. Тази седмица наживо с Надежда Узунова. Здравейте! В темата на Нова тази седмица случаят Варшава. След всички версии, спекулации и интерпретации какво се е случило на летище Шопен в полската столица, наживо и само в ефира на Нова даваме думата на единствения човек, който знае и може да каже цялата истина по случая. Елена Поптодорова, здравейте! Здравейте! Това е едно от най-трудните ми, да не кажа най-трудното, появяване в национален ефир. И всички вероятно го разбират отлично. Трябваше да се събирам парче по парче, за да мога да дойда и да застана пред вас. Готова ли сте въпреки всичко да бъдете откровена? Съм. Обикновено съм. Преди да започнем, нека припомним на нашите зрители как ви познаваме и познавахме преди този случай. Елена Поптодорова е дипломат повече от 40 години. Работи във Външното министерство от 1975 до 1990. Следващите 11 години е депутат. От 2002 до 2016 година е посланник на България в Съединените щати. През 2002 е обявена за дипломат номер 1 от списание Business World. През 2007 е единственият чужд посланник, който получава награда от Secret Service за всеотдайна привързаност към принципите на закона. През 2008 става първият чужденец, спечелил наградата на Общата федерация на клубовете на жените. Благодари за наградата с цитат на Елинор Рузвелт. Жената е като пакетче чай. Не знаеш колко е силен, докато не го потопиш в гореща вода. Това ли беше горещата вода за вас, за Елена Поптодорова, случая Варшава? Това стана известно като горещата вода. Аз съм имала много горещи такива води в живота и вероятно за това ще успея да преживея и това попарване с гореща вода. Силна или попарена се чувствате? Бях разчленена буквално. Не просто попарена. Нали знаете как при много вряла вода пакетчето чай се разпада? Ето така се усещах. Разпадната, внезапно, несправедливо. Отначало си мислех с неясна цел, сега знам вече, че нищо не става случайно. И трябваше да започна да събирам влакната. Представих си в самотните дни във Варшава, защото удара дойде, докато бях сам. Простете. Вече числото объркам, докато бях сама. И си представях тези анатомични описания на човешкото тяло. Всички сме ги виждали в училище, което личат ясно жилите, влакната на всеки орган. Горе-долу така се чувствах. Ще поговорим за това, кой поиска да ви свари според вас, но преди всичко фактите, защото те са по-важни от всички интерпретации, нали сте съгласни? Кажете, какво точно се случи на летището във Варшава? Вижте, всичко е казано многократно и аз даже съм малко изненадана от анонса. Всичко е известно и точно затова недоумявам каква е тази ластива жестокост, с която се повтарят отново и отново всъщност едни съвсем ординерни факти. Няма разминаване в изявленията, които съм дала. Първото изявление, което дадох, за мен беше най-важно от гледна точка на отчитане именно на фактите. А те са следните. Има ли инцидент във Варшава? Да, има инцидент. Признала ли съм инцидента? Разбира се, съм признала инцидента. Поела ли съм отговорност? Аз съм добра, аз мога да поемам отговорност. Поела съм я. Заплащам ли цена за това? Огромна, както се оказа. Темпоралните елементи, те тогава дори не бяха в главата ми, които, разбира се, след това станаха известни. А те са просто съпътстващи към основните факти. Да, поради цялата стресова ситуация на самото летище, поради боравене с безкрай много предмети, три телефона, за които стана дума, не знам даже вече какво е известно и какво не е, други предмети, връхни дрехи и така нататък. Аз се озовавам с бурканче крем в багажа, което тръгва на път за София и което се завръща непокътнато и бива възстановено, както стана известно в репортаж на друга телевизия. Зрителите не са
изчели всичко, което е изписано и не са изгледали всичко, което е направено по темата. Важно е вие какво казвате. Вие бяхте... Ето това казвам. Важни са фактите, изречени от вашите уста. Точно така. Вие бяхте в магазина, позвани ви телефона. Затова изреждам какви са фактите. Фактите са точно такива, каквито ви ги изреждам. Бидейки в магазина, с всичките необходими вещи по време на едно пътуване, аз се озовавам с повече вещи в ръце в момента, в който звъни един от три телефона. В по-щастливите времена съм се шегувала, че живея живот 3D. И това е точно така. Всеки телефон има една сюжетна линия, едно сюжетно измерение. И аз никога не съм занимавала никого с лични неща, с личния си живот, защото съм смятала, че най-важно е да върша добре работата си, да съм с високо вдигната глава. А какво струва това? Какво има зад кадър? Това са изцяло мои грижи и мои неща, с които трябва да се справям. Така че това е истината и това са причините, поради които аз се озовавам в една безкрайно нелепа ситуация. Вие кога установихте? Най-важното е това, което се установи една друга телевизия. А именно, че възстановен е непокътнат продукт, е възстановен, всичко е станало цивилизовано. Това бяха думи на продавачка, доколкото можах да проследя самия репортаж. Не е имало никакви ексцесии, за които даже някой си позволиха да пишат. За съжаление, аз искам да говоря и по тая тема. Ще говорим, разбира се. Да. Но за да няма противоречия, изречете го в ефир в прав текст. Вие къде установихте, че нещо случайно, както казвате, е попаднало при вас? Че установявам, че има бурканче, крем в моята голяма пътна чанта, когато вече съм отвъд контрол и вече съм на борда на самолета. На борда на самия самолет. Това установявам, да. Нямаше как да се върнете и да го върнете. Естествено, че не е имало. А да ви призная откровенно, нека тук да кажа още нещо. Малко хора като мен знаят какво означава сигурност на летище. Аз зная добре, че такова действие, такова движение не може да остане незабелязано, нерегистрирано. Аз съм живяла 11 септември в Съединените щати. Аз съм пренасяла доказателства за Хизбула през граници, които да могат да достигнат тук и да бъдат представени в Брюксел, в Европейския съюз, като доказателства за номиниране на военното крило на Хизбула като терористична организация. Аз знам добре за какво става дума. И това беше моя ужас, когато изведнъж установявам, че аз някъде фигурирам нещо, не може да няма следа. За съжаление... Това беше първата мисъл, която ви хрумна, когато видяхте крема в чантата си. Това е първата мисъл. Точно така е. Но вие вече сте на самолета за България. Връщате се тук и... И нищо, и той стои непокътнат. Казахте ли на някого? Не, не съм казала на никого. Опитахте, защо? Почувствахте... Изглежда, не може да разберете какво означава една паника и невъзможност да намериш вярното решение. Аз това се опитвам да ви кажа. И затова ви казвам, че в крайна сметка за мен... Верният резултат беше този, че крема беше възстановен, ако ще говорим още за този крем, който не... Това дори не е тема в България. Не знам дали това става ясно някому. Става дума за продукт, който не е български, който става на чужда територия, който става с частен гражданин, който е на чужда заплата и който изведнъж се превръща в много по-важна тема от темата, за която слушам днес сутринта случайно по радиото по Хоризонт. Когато седят и обсъждат как точно ще се изпълнят обещанията, дадени от политици за възстановяване на 10 милиарда долара сиви пари. Искате да ми кажете, че никой не знае къде са 10 милиарда сиви пари в България? Това ли искате да ми кажете? И искате да ми кажете, че 50 грама чужд крем, възстановен крем, цивилизовано възстановен, с всички щети поети, което е документирано в друга телевизия, както вече казах, черно на бяло. Тази телевизия, която реши изведнъж да прави журналистическо разследване от великия сюжет, който е от страшно значение за България. Там всичко е казано едно към едно. И вие искате да ми кажете, че нашият сюжет тази вечер е по-важен от 10 милиарда долара, които е ясно къде са. Това не е неясно. Това не е неясно. Очевидно за вас този сюжет е по-маловажен. Аз искам да видя къде са тези, които наистина са виновни за България.
защитите на България, защото ние водим разговор в България. Нали така? Да, така е. Разговорът отдавна е спрял да бъде разговор за 50 грама крем. Разговорът е за Елена Поптодорова. Нека говорим за Елена Поптодорова. Съгласна съм. Нека говорим за Елена Поптодорова. И нека не смесваме сюжети и да се опитваме да правим жълтури тогава, този когато гняв, нямаме истински отговори на истинските проблеми. Към кого е насочен този гняв? Има ли лице, което си представяте, когато сте толкова гневна по този случай? Има лица. Не кои едно. Лица? Има много лица, които си представям. Простете, вие сте срещу мен. Вероятно към вас излиза и гнева, ако щете, и неудобството. Допускам, че не си представяте мен, когато се ядосвате. Не, на кого не, се ядосвате в момента? Сега ще ви кажа на кого се ядосвам. Но може би първо трябва да ви кажа защо съм именно тук в вашата телевизия. Простете, свивам децибелите. Свивам тона. Свивам тона. Но би трябвало да ме разберете в изблика. Защо съм при вас? По една много... Има много причини в интерес на истината, но има една много важна причина. И това е, че нова телевизия е обявила като трайни програми, като траен проект, да работи по темата за фалшиви новини, фейк нюз, като част от корпоративната социална отговорност за професионална журналистика и за професионална етика. Така е. Нека да ви кажа, за тези дни, за тези броени дни от случая насам, има 620 материала, публикувани по този, повтарям, банален случай. И ще ви кажа, че по мнение на полските власти той е банален случай, но това след малко. От тези материали 40% са пълни с явни лъжи. Дайте пример. Ще ви дам няколко примера. Няколко примера ще ви дам. Но първо нека да ви кажа. Служителят във Варшава, какво ми казва? Защото една от лъжите беше за употреба и злоупотреба с дипломатическия паспорт. Ще кажа и за това. Но служителят какво ми казва? Ми знаете ли, ако бяхте Тадеуш Мазовецки, ще си платите 2000 злоти и толкова. Значи, не е въпроса за 50 грама, повтарям отново. Въпросът е по-различен. Нека да кажа как излиза новината. Новината излиза в едно малко местно радио, съобщена по телефон, защото нали не се съмнявате, че аз съм направила нужните проверки. Приятел, благодаря на толкова много приятели, които се притекоха, който следи медийната среда, ми каза, че в сайта на това малко радио излязъл текст, съобщаващ за случай на летището, с непълни мои имена и при това изписани по полски правопис. Което означава, че новината... Е изтекла. Не просто изтекла. По телефон. И нали това, разбирате разликата? Смисъл, че това е информация изтекла по телефон. Какво трябва да кажа оттам това? Оттам насетне. Вижте, тук аз съобщавам обстоятелства. Заключенията, те ще си дойдат по реда. Оттам насетне... Това на 32-та да. Минута това се тиражира се в руски медии, след което се тиражира в български. И буквално за минути покриват 90 източника, медийни източника в Русия. Оттам вече се взима насам. Сега, всичко това не е случайност. Аз само за това говоря. Не говоря за инцидента. Нещастен, злощастен инцидент. Извинила съм се многократно. Извинила съм се профузно. Да, грешка, тежка грешка, без умисъл грешка, тегля последици и ги тегля по много тежък начин. Отново повтарям. И затова се ядосах. Аз ще тегля последици, които никой от виновниците за изчезналите 10 милиарда, за прибраните... за откраднатите 10 милиарда долара няма да понесе. За това съм ядосана. Нека да ви кажа нещо друго. Аз се срещам с чужди посланици. Важно е в момента да кажете кои са лъжите, така, защото заговорихте, лъжите ще ви кажа. Заговорихте първа за фалшивите. Лъжа, злоупотреба с дипломатически паспорт. Тотално невярно. Вие ли си подадохте паспорта или и те ви го точно поискаха? Точно за това искам да кажа. Паспорта ми беше изрично поискан. Аз пожелах да си дам дипломат. Два дена. Разлика. Време да си свършат домашното. Аз пак казвам, аз отивам и се връщам. Аз искам да дам личната си карта. А стана ли ясно те как са разбрали за инцидент? Аз не мога да питам. Очевидно. Имало... Точно така, както очаквах. Има камери, има заснето движение на човек.
Той е нормално. Аз го знаех. Затова ви казвам, аз знам как работи една система за сигурност. Аз за това се чуда, не можехте ли да през цялото време, докато бяхте тук, колко бяха, 2-3 дни, да вземете някакви превантивни мерки, да се обадите, да кажете, станала е грешка, има нещо у мен. Сигурно е могло. Сигурно е могло. Но искам да ви кажа, че точно липсата на логични действия би трябвало да ви покаже състоянието, в което съм била. Ако това е някакъв много строен замисъл, той би се развил по съвсем различен начин. За какво ще го връщам този нов крем? Кажете ми. Вие да, го върнахте, да започнем от това. Отново искам да ви върна на детайлите. Да, важни така са детайлите, на вас ви се струва все едно издавателство над вас. Вие го върнахте издавателство, вижте, затворен. Не издавателство. Нека Нека да използваме точните думи. Не издавателство. Има много сериозна, много тежка грешка има. Това, което искам да кажа, е, че такива грешки се случват всеки му. И това го знам от хора, вие това го знам от случки. В крема е върнат и приет, непокътнат от магазина, което, пак казвам, е в запис на ваши колеги от друга телевизия, които проявиха един свръх, да го нарека, хиперинтерес към случая. Към лъжите. Защото това е бедата. Аз пак ви казвам. Лъжали е, че това е рецидив? Една от най-често повтаряните информация, че това дойде и до е рецидив. Това. Разбира се, че ще дойде до това. Това е огромна манипулация. Не просто манипулация. Това е активно мероприятие. С анонимни източници, единствено посочена съсловна принадлежност, държавна сигурност, изведнъж се явиха някакви мои уж много близки, които даже докладват за мое самоубийствено състояние. Още една лъжа. Имах друг ред на лъжите, но това е може би една от най-тежките. И това, което в никакъв случай не мога да отмина и в никакъв случай няма да простя, това е злоупотребата с смъртта на моето дете. Значи, тези нещастни писачи поне да бяха си сверили елементарните факти. Моята Ясминка не почина на 4 години, а на 2 годинки и 8 месеца. Тя падна не от 6-я, от 12-я етаж. Апартамента не е НДК, апартамента е бил и е младост. Значи, щом толкова небрежно можеш да пишеш за най-тежките събития в живота на един човек, ти си способен на всичко. Да, вярно. Това не е събитие, което минава леко. Аз не случайно ви казах, че аз съм била не просто във вряла. Аз съм била в кипяща вода. И съм излязла оттам. Ще излезе и от тази кипяща вода. Но знаете ли какво съм правила? За да се даде представа колко важна е личната воля. 6 месеца ние, осиротелите, след нейната смърт, 29 декември, на следващия ден трябваше да отиваме на планина. Тя имаше нови бутушки, които и бях взела. Влязла в бутушките и с новите бутушки се е прехвърлила през балкона. 6 месеца, всяка обедна почивка пред външно министерство ме чака моето семейство, за да отиваме на гробища. С някаква безумна надежда, че тя ще излезе и ще се появи от някъде. Вие знаете ли, че аз не можех да гледам дечица, момиченца на нейната възраст? И дойде момент, може да са били 6 месеца, в който си казах, че аз или трябва да продължа напред, или наистина зачерпвам живота. И знаете ли какво направих? Отивах и търсех малки момиченца. Аз си взимах ръката, така както я виждате, и сама я протягах. Цялото ми същество бягаше от тия дечица. Аз си протягах ръката, за да ги погаля. Защото знам, че никой не е виновен за нещастието, което се е случило на нас. И в ден днешен аз желая всичко най-добро на всички момиченца, които са били или ще бъдат на тази най-прекрасна сладка възраст. Но от това някакъв циник, някакъв платен, не просто писач, а слуга на интереси, да изведе медицинска диагноза, това няма да мине. Нито е имало такава диагноза, нито е имало клиники, защото изведнъж аз прочетох за... Тво ли не? Половината свят клиники, в които аз съм се лекувала,
Такова нещо няма. И пак казвам, това е тема, която те първа ще има развитие. Има мярка, която в България вече е пресечена. Затова ви казвам, че темата е много тази по-голяма. Мярка и защо пресече? Ще ви кажа и това. Аз се срещам с много чужди посланици. Естествено, това е основна тема. Срещах се във Варшава, срещам се и тук. И докато съм тук, тези срещи ще продължат. Темата, разбира се, една и съща. Първият въпрос, който ми се задава е: пресякохте ли чужди интереси? Да, съм пресякла чужди интереси. Чи? Точно във времето, когато аз съм била в Америка и когато всякакви съмнителни фигури или организации се опитваха да добият легитимност чрез Съединените щати. Готова ли сте да ги назовете хората, истината, на които се ядосвате? Готова ли сте да ги назовете? Аз няма да ги назова тази вечер. Разбира се, че няма. Защото има път, има, както се казва, начин, по който това да стане, но те самите знаят. Те самите знаят как се опитвах да се домогнат до позиции в американски организации, за да могат да ги сложат в CV-то на своите организации и това да бъде тяхната легитимност. Смятате ли, че се опитват да ви обезвредят? Естествено. Аз съм обезвредена. Но това няма да е така лесно. Тоест, значи, аз бях без енергия. Предлагате ли ви да бъдете кандидат за президент? Да, предлагаха ми. От коя страна? Няма да кажа от коя страна, разбира се. Имаше спекулации и за ляво, и за имаше ясно. Поне две такива предложения. Истината е, вижте. Разсърдиха ли ви се, когато отказахте, госпожа Повторова? Не, това са били едни много нормални разговори. Аз съм много рационален човек. Преценявам шансове. Дали това са добри, силни шансове или недостатъчно силни шансове. Ли ви да бъдете Ако няма силни шансове, няма да се включа. Предлагаха ли ви да бъдете служебен премиер? Разговори имало, формално предложение не. Но името ми се е въртяло... Предлагат ли ви да бъдете новия български еврокомисар? Имаше такива разговори. Съобщено ми беше, че името ми е в някакви не знам какви кръгове. Много преди да стане случката... двама различни хора ми се обадиха да ми съобщат, че някъде се върти името ми. Но вижте, още нещо. Лъжите са много. Аз държа тук, защото не знаех дали ще мога да се овладея и държа кърпичка в ръце, но държа и списък с лъжите. Още една безобразна лъжа, която е, може би, поредната ми чаша с вряла вода, от която също съм излязла. Огромната грозна манипулация ли е, лъжа ли е, цинизъм ли е, нямам силна дума достатъчно. Изберете всички най-силни думи и ги наредете, аз ще подпиша под тях. Че аз съм изоставила мъжа си след инсулт, който той претърпя. Значи, аз на непознат човек помагам. Знам, че в България инвалидите ги убиват. Знам, че в България крадат колички на деца инвалиди. И това го има по вашите новини. Това го знаем. Аз съм от тия, които подават ръка. Помогнала съм на всеки, който е имал нужда от това. Подкрепила съм всеки, който е имал нужда от това. Била съм приятел на всеки, който е искал приятелството ми. И то е било безрезервно. Без втори план, без всякакви скрити цели. Това, което стана, аз искам само някой друг да преживее това, което аз съм преживяла. Мъж, който е парализиран наполовина, който не може да говори и не разбира, който не търпи чуждо лице, непознато лице до себе си, имам предвид сестри, точно защото инстинктът търси познатото лице. Знаете ли какво грижите, значи? Знаете ли какво значи с учебника на детето ви за първи клас да седите и да карате един безпомощен човек, една безпомощна фигура, да се опитва да прави звуци. Вие знаете ли колко време той не можеше да събира срички? Той не можеше да каже мама като една дума. И това съм го правила аз. И в същото време съм била член на парламента и съм била добър член на парламента и съм била видима и съм защитавала позиции. Няма кой да ме откаже нито от позициите ми, нито от
Питай ми, нито от наследството ми. Аз имам наследство. И слава Богу, че енергията ми се върна. Нещо, което върви с името Елена Поптодорова, е енергия. Енергията ми е обратно. Енергията е с мен. За щастие... Поемете въздух и ми кажете, кой искате да ви... Кой държите най-много да ви повярва в този случай? Да бъде на ваша страна. Знаете ли, тези, които вече са ми повярвали, аз бях поразена, защото когато си ударен, и то смъртно, това беше термоядрен удар. Това беше изпепеляване. И точно в този момент изведнъж изскочиха приятелите, изскочиха хората. Първо семейството ми. Те с нищо невиновни. Те трябваше да понесат всичко това. Те го понасят. И може би, ако има някаква такава една скрита полза на английски, има една фраза сребърна подплата, silver lining. Това е, че страхотно се сплоти. Сплоти се всичко. Сплоти се семейството, сплотиха се приятелите. Знаете ли колко приятели се обадиха, писаха, дигнаха телефона, пуснаха SMS-и? Аз на тях искам да благодаря. Искам да благодаря, и това е страшно важно. Няма да имам достатъчно силни думи да благодаря на министрите. Министър Ради Найденов. С една дума на бившите външни министри. Ще продължим разговора. Това трябва да го изговоря. Тук няма да ме прекъсвате. Бившите министри Ивайло Калфин, Соломон Паси, който ми предложи работа, и аз се приемам. Асен Агов, адвокат Цветан Цветанов, Николай Слатински, Кирчо Маричков, Петко Георгиев. Имена, които аз мога да извадя от телефоните и от имейлите. Никой не подозрява. Посланици, бивши посланици, които ми писаха. Никой няма да разбере подкрепата, която дойде до мен. Виждам. Защото какво... това са хора, които са ме... Аз съм същия човек. Разбирате ли? Аз не съм по-различно от това, което съм била преди една седмица. И тези хора са ме познавали десетилетия. Това е, което аз искам да съхраня и ще Виждам, съхраня. Виждам, че има още какво да кажете. Затова този разговор след края на предаването, който е сега, ще продължи и ще излъчим нашето цяло интервю утре сутрин още в Здравей, България. Още нещо искам да кажа. Едно изречение искам да кажа на зрителите. Ако нещо ме преведе през тази най-страшна драма, това бяха думите на сина ми, който ми каза: мамо, лоши неща се случват и на добрите хора. И аз искам всеки наш зрител, добрите хора, добрите зрители да знаят, че живота става по-труден и по-лош. Лоши неща се случват, но те се случват и на добрите хора. Приятелите, семейството са тези, които могат да ви изкарат. Добри неща ще се случват и на нас. Това съм сигурна. Благодаря ви, госпожо Поптодорова, за този разговор.